Казвам се Марта Петкова и съм прима балерина на Софийска опера и балет. Танцувам откакто се помня и това е моя начин на живот. Ами ако изключим балетните ми успехи, тъй като винаги всичко се върти около тях, мога да кажа, че може и да звучи смешно, тъй като съм балерина, но пък почнах да развивам моите кулинарни умения в моментите на пандемия, когато не можех да танцувам. И смятам, че така доста се запалих в тази посока. Най-важната жена в моя живот е моята майка и тя винаги е била вдъхновение за мен. Винаги е била подкрепа и смятам, че е изключително силна жена, на която аз приличам. Когато бях в Норвегия, имах спектакъл там, моите колеги се бяха организирали и получих куп цветя от тях, нещо, което изобщо не очаквах. И всъщност подкрепата и любовта, с които те ме даряват и милите жестове, мога да кажа, че са ежедневие за мен и не съм свикнала с тях, ами цена всеки един от тях. Конкретен момент няма, защото аз години наред работя и хвърлям страшно много пот в залата и някак си не идва момента, в който да си кажеш да, от днеска аз мога. Той се изгражда постепенно, но мога да кажа, че най-силно се чувствам на сцената. Мога да имам моменти на слабост в залата и в работния процес, но винаги, когато изляза на сцена, се чувствам страшно силна жена и вярвам в себе си. Според мен не може без любов, защото това е двигателът на всичко, което правиме и най-голямото вдъхновение. Дали в работа, дали в семейство, дали в абсолютно всичко. Намирам смисъл в любовта. Ами да, според мен има предимства и то големи. Аз лично по някой път хитрувам и ги ползвам. Дали ще е когато ме спре полиция или дали ще е когато бързам в някакви ситуации, гледам да използвам женския си чар. И в повечето случаи проработва. Ами за мен една жена на първо място трябва да е грациозна, трябва да е нежна, трябва да е ефирна. В моите представи жената е такава. Да, наистина трябва да е силна, по някой път безкомпромисна, но колкото по-нежна, толкова по-се препокрива с представата ми за жена. Хаос. Първата ми асоциация е хаос. Аз в живота си съм страшно подредена и в работата си, но в дамската чанта винаги е голяма и винаги можеш да намериш неща, които дори аз лично се изненадвам, че имам. Като се почна от бомбони, гланцове, гримове, шалове, шапки, гребен, парфюм. За вас е ясно. Абсолютно всичко. Вдигам тост за малките и красиви моменти в нашите дни.